Тобя, заповядайте за въпроси. Господин Томаш, на лепе поздравление. Втора победа, домакинска, пари на тива точки. Много емоции и критични, да получите и жълт картон. С кое от поставените задачи, кои вашите момчета се изпълниха и къде е успех? Наше време познавате, вече съм 10 години в бранша. Наясно съм с нещата, няма да кажа на вас, но и аз съм човек и аз изпускам нервите, нямам право да го правя. Но в крайна сметка ние играхме 60 минути от 90. Наясно съм, че противника избират по този начин, но съдята е длъжен да изпълняват, ако съберем целия матч, аутовите, които изпълняват, сигурно 10 минути е грозно време там. Значи, ясно, че имаме проблеми, виждам ги и аз, но това е нещо, не че нашите футболистки ме изнервяха. Но ние сами се вкарахме в... вместо да решим още рано матча, приятелахме по най-добрия начин. Имахме и ситуациите и на Карагерен, и в Бакар, но в крайна сметка, щом не сме успяли, за мен е много лека доспа. Но ще продължавам по същия начин да не коментирам съдейство, но това е нещо ескалирало. На какво давате преостепената инициатива, защото след първия гол ранния, който може би до някъде промени и игровото ни поведение, натиснахте съперника, бяхте близо до втори гол, но след това дадох инициативата и се появиха някакво положение при вашата пътя. Ето опасно. Защото бяхме далеко от хората и когато ние владеем топката, имаме лек проблем с позиционирането ни и така леко се разкъсахме. И защита не излизаше, и двете осмици в средата на терена не бяха взели правилни позиции, затова губихме втори стоп. Обърква ли сметките ви това, че все още не сте класифицирали новите футболисти? И каква е причината за забавянето? И да го кажем, не е в моя ресор, но и мога да кажа, клуба прави всичко възможно, все пак не зависи само от нас, има институции. Естествено, че обърква, имахме и болни хора през седмицата, но в крайна сметка трябва да се справим с това, което. От гледна точка на това, обмисляте ли още подсилване и стои ли на дневен ред името на Момчил Цветанов? Разговарял съм с Момчил, ще имам разговор с него през тази седмица, но може би няма да бъде положителна насока към него. Трите точки са три точки, но трябва да сравните играта от първия матч днес, в сравнение, първия домакински матч. Вижте, аз съм романтик и в моята представа съвсем по друг начин да вижда отбора. Но момчетата се стараят, това, което имаме в момента. Не може изведнъж да вземеш 6-7 човека и да направиш чудо. Нещата трябва да случат поетапно, постепенно, аз затова се радвам, че показаха характер и успяхме да вземем този матч, защото истината е, че самите футболисти успяха да вземат матча, не че нещо смирява кой знае какво. 6 точки от 3 матча, сега и предстои гостуване в Враца. Какво очаквате от този матч? Аз съм оказан на футболисти. Независимо в какво състояние се намираме, Локомотив за всеки един мач за победа. Как ще походим, по какъв начин, вече това ще се останем за победа. Успехи, благодаря.